Да завършваме, решаваме да отидем нормално на море. Никой не иска да се организира с нас. Така тръгнем с една гимназия и да си намерим още квартира с още едно момче. Историята е, че се събрахме доста хора отидени на морето, 2 квартири с момчета и една с момичета. Вечерта излизаме на дискотека в Кичен бяхме. И понеже дискотеката е в плажа и се съпричаме, купили са чанки, обувки в водата, се танцува. И по едно време се разбира, че чанката на момичетата е изчезнала. А вътре са всичките пътмонета на чанката, на момичетата, цифрови апарати, GSM, абсолютно всеки документи, всичко свързано с тяхната личност. Започва се едно голямо реване, дискотеката не се намира и ние като кавалери ще предложим една квартира да спят момичета там, защото ключовете са в чантата от апартамента. И нормално в оставащата квартира да спим около 10 кочи. Тръгваме натам, след като сме ги настанили и успокоили. И влизаме в квартирата ми, след което нормално към 4-5 часа сутринта и едно громане жестоко и идва хазяина от втория етаж, мъртво пиян, и започва да ни гони от квартирата, оказва, че биш полицай и му казваме няма проблеми, нищо не е станало, едно кафе беше разбято на земята, той казва тук се е повръщало и звъни негови приятели полицаи, които не са на смяна и казва ела, че имаме проблеми, тук са ни селенчета и ние виждаме, че ще ни свърват като кучета. И започва бързо да се оправя багажа, всичко се хвърля, докато другите 2 момчета от другата квартира разговарят с него, безобразен разговор. Ето така се оправяха багажите, не знаех неговия ролон, неговите кащите ли са при мен. Всичко си решат така. Гоним го оттам, следствие имаше проблеми с него, не ни върна някакви пари. И се оказахме 6-7-8 момчета на един тротуар, седнали, пушим цигарки и гледаме изгрева. Няма къде да спим. Решавам аз, че разбирам, че гимназията е по нас и ще спа в гимназията, и там където спа гимназията, с моите приятели. Но на входа да се разбирам, че с лична карта и с номерче не може да спи външно лице. Започнахме да седима на пейките пред хотела, той заспа до мен, другия заспа, дойде чистачката, се будим да си дигнем краката и чистят отдолу по пейката. Ние спиме и от рецепцията вижда, че нещо не е наред. И излизате, момчета няма ли да лягат? Не. Съм спомнен, няма. И ще се седим там. Къде сте? Тук сме от хотела, няма проблем. И аз така викам, аз работих сега, отивам, питам, къде има банкомат? И разговор, за да мога да влезам без личен карта. Да спомням моите приятели. И в този момент тъкмо да направя стъпката, с мен и сутринта рецепцията. Идва един мъж и такъв. И аз започвам наново. Съм спомнен, няма, къде има банкомат, така и така. И в този момент на един мой приятел го питам, в коя стая си ми кажи номерче. Той ми каза всичко, аз отивам и се решавам, че ще спа като хората, сака не знам къде да оставих. И тък му влизам, той айде лягам, викам, айде лягам, 8 часа е време за лягане. И в последния момент, както затварям вратата от към етажа, той пита, извай, имена и номерче. Викам, Иван остава номер 35. Той поглежда, да, влизай. И тук следвате, че спах добре и на другия ден се преместих при момичета, които си намерих в черната квартира.